Планината, що виждаш сега, нашата Рила планина, някога била жена. Името на жената било Рилка. Тя се оженяла за момък от горните земи. Името му било Пирин. Рилка и Пирин се оженили против волята на Рилкините родители. Те не давали единствената си дъщеря на Пирин, защото не го знаели кой е, откъде е, чий син е, какъв занаят има и с какво ще изкарва прехраната за жена или деца. Рилка била много красива и работна мома, а инак луда глава. Каквото и се поревне, това правила. Не слушала ни баща, ни майка. Оженили се двамата луди млади без сватове и сватба, без песни и свирки, без родителска благословия. Оженили се и забегнали далеч от хората, заселили се в едно високо и пусто място. После им се родили две деца, момче и момиче. Кръстили ги Искър и Места. До тогава никой не бил чувал такива имена. Бащата ходил на лов, а майката гледала къщицата и децата. Двете планинчета били буйни и палави деца. По цял ден се борели, карали и били, вдигали улилия до небето. Оплаквала се майката на бащата, моляла го той да се заеме с децата, да ги укрути с бащина дума и мъжка ръка. Ала Пирин, мъжка му работа, не слушал оплакванията на Рилка. Неговата грижа била да донесе храна и дрехи за челядта си, а как живее тази челяд, какво прави без него, това било грижа и занимание за майката. Случило се веднъж, че братът и сестрата се скарали жестоко. Надумали си тежки думи, дори скочили да се бият. Майката вдигнала ръце да ги възпре и в мъката си през сълзи проклела: да даде Господ да се разделите и никога вече да не се видите, нито пък да се срещнете. От вас хората да се плашат и да бягат, с гадини, с риби и жаби да живеете, с тях да другарувате. Дано и аз се в камена, та дума да не продумам, глас да не вдигна да ви повикам, обич и милост да нямам към вас, които съм родила и откъснала от сърцето си. Дърветата да ми станат рожби, снегата ми земя и камък да се стори, сълзите, с които оплаквам сега живота си, и извори да станат, и от тях реки и потоци да се ройнат, сладостта им за чудо и приказ да бъде. И дай, Боже, ако ти има някъде по небето или под земята, и Пирин да се вкамени и да стане като мене, та да не му се присмиват хората, че е баща на такива буйни проклети деца. Още не издумала Рилка тежката клетва и във весенето се явила силна светкавица, която разсекла като с огнен къмшик небето. Чул се страшен гръм и в миг тя се претворила на планина, такава, каквато я виждаме и сега. По същото време Пирин, който бил далеч някъде на лов, както стоял, така се вкаменил и се сторил на планина Пирин планина. И двете деца станали реки. Момичето Места било по-кротко и по-хрисимо от брат си. Повело водите си полека, кротичко надолу из планината. А момчето Искър, буен като млад необуздан кон, се юрнал напред, пресекал планината, спуснал се сремглаво надолу в полето и като нямало къде да свърти водите си и те наедрявали и се усилвали от майчините сълзи, той ги повел към Балкана. Поправил си път и се слял с водите на Дунав, буен и неудържим като него. От тогава той не е чул нищо за сестра си, както и Места не е чула дума за Искър. Майка им, като всяка майка, ги гледа до някое време, а после ги губи от погледа си. Пирин никога не вижда Искър
и постоянно тъгува за мъжката си рожба. Затова тая негова страна, която гледа към Софийското поле, винаги е тъмна и зелена и рядко я огрява слънце. По-често спира топъл бащински поглед на места и тогава се разведрява изпълнената му с обич душа. Усмихва се, разхубавява се и мами хората към себе си, да и те да погледат места от височината, хубавата му дъщеря и да се порадват заедно с него.